Thank you.
Thank you.
só me doendo. Cuidado, não, Caí. Bora te ver, gravate aqui. Tô muito na cara. Pare da câmera. Passa a pau, Lupe. Tá queimado, tá louco, aí. Olha o nosso louco aqui. Скъпи музиканти с яко заряд, мачкат наред, вишим рейтинга, брат. Всички на крака, тук няма горе-долу. Музикално луди, това е просто шоу. Ритъма на Риго, октопот, направо е жесток, удря здраво като ток. Ритъма на Риго, октопот, влиза като хрън, хейтерите се напрън.
Thank you.
dядото от Ирландия. Приятеля. Ти да бъдеш честен със себе си. Ai, claro. Isso aí, eu tô falando. Eu parei com o barulho.
Ovih želanja da ti pravi cijelo srceto, da usjetiš da me muže to. Prijatelj gdje ti ko sad poznava, sve što da ti je drugo obožava. Ja ovo će se tu ti da gari, da ti da zavrata. Ще бъдеш паника, да бъдеш, не ми е цар.
това, дядо, Митко и баба Лена да изживее здраво до време. Да расте, да дъщай. Хайде, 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 хайде. И Марина чухтула. Хайде, жабо. Супер яко бати, хей ти диджей, поздрави момчето, онова което настъпи ти ето. Хей ти диджей, усили парчето, почвам бати, супер яко бати. Драците легенди тук се събират, маските танцуват и ги провокират. Марята ми излива. А, хобе, пидията ли сте сега? Хайде тук на хапка, на мърко е хапка. А, хобе, така, алилю. Бачо, мърко е хапка. Очите устоими, сме правят ви... Едно хубаво, майки. Лампата сама се загаси. Само не, не може да я заразиш. А ги да се... Хайде да поиграем пианото. Хайде да си напълни бана. Какво? Искат ли ти деца да прави си една снимка, момичето? Не може да вкъга. С банана, той да ни падне върху детето. Махай джалто, кой той? Дай ви джалто, бори. Кого го направи тук, ама? Дръжки лапус. Дръжки, да. Хай, баба, руби, ама ураво. Туманге са лато хамаки. Не, не, ураво, но Мангас ми, баба. Мина мураво. Мураво ли, а? Е, то се вой мураво. Харла Василис. Хижуми каво, пиляшка каво. И баба Дафа, колко колака килила ти? Ко бърбутяка килила ти?
Thank you.
Sami ti tako pekla, mama. Ай, ти коледа, нали коледа? Ай, ти се Доринке! От мен е 20 лева, от моя син учи брата 20 лева. Жанко, тук е на снимки се. Вътре! Жан, аз съм. Бекла, че, че, дикла. Парни, да, карла. Под сербези. Който знае как да фаща, виж как фаща. Тя много дита гледа. Шест внучета има. Да са живи и здрави. А нека гличка да стърда сла. Не са горба, а дай сла. Точно. Готово ли?